Национална лига на върха при реализаторите. О, това бе страхотна възможност. Ударът бе като че ли на Марселиньо. На вратарското поле дори. Ето тук. Вау! Дали Благой Макинджиев нямаше възможност да се нагърби с малко по-сериозна отговорност и да опита да играе с топката. Подаване към Клаудио Кешеро. Е, това вече е 1-0 за Лудогорец. Какъв пас само към Клаудио Кешеро от Натанаел, струва ми се. Над 60-метрово подаване, което в резултата. Насладете се още веднъж. Фантастично подаване на Натанаел. Много лоша намеса обаче и от Благой Макинджиев. Като че ли се позасуети. Тук самият Кешеро може би не очакваше, след като топката тупне на тревата. Това е възможност. Много хубав удар. Топката обаче преминава над вратата. Удобния си десен крак стреля Веселин Пенев тук. И възможност за Лудогорец да контратакува. Това е гаранция за опасност за вратата на Берое. Кешеро. Марселиньо. Изстрел на Марселиньо! Какво попадение! 2-0 за Лудогорец. Брилянтно изпълнение на Марселиньо. Какъв фаут само придоби топката. Вижте още веднъж. Прекрасен изстрел на Марселиньо. Не успя Благой Макинджиев да реагира тук. Този изстрел обаче, вярвайте, изключително труден е за отразяване. От пътя на Джонатан Кафу. Подаване към Жуниор Мапуко. Ще успее ли да се измъкне Мапуко? Да, това е шанс за Берое. Прекрасна намеса на Владислав Стоянов. Жуниор, страхотна пъргавина. Мапуко стигна пръв до топката. Трябваше много да внимава с начинът, по който Владислав Стоянов ще се хвърли в краката му. Таймингът му бе отличен. 84-ти номер. От дясно на фланга започна Джонатан на Кафу с 22-ри номер. О, това няма да бъде трети гол. Клаудио Кешеро опита дали той е бил човекът. Приключи. Клаудио Кешеро не бе зад отбраната със сигурност. Емин Ахмед не стигна топката обаче до него. Няма нарушение тук срещу Сисиньо. Изстрел на Карлос Охене. Много по-интересни. Владислав Стоянов, след като постигна суха мрежа срещу Беларус за националния отбор, сега е на път високо. По-настоящем на 7-ма позиция и след този двубой Берое изглеждащо. Двубоят е във вторник на 6 декември. Вандерсон пресили подаването към Джонатан Кафу в тази иначе от лична контратака до момента, в който Вандерсон, включване на Сисиньо. Предугади обаче намеренията на Вандерсон. Веселин Пенев. Атаката продължава. Кишада, Сисиньо и изключително важна намеса на Евертон Джилио Том. Тук обаче тимът бе толкова близо и до третото попадение в срещата, за да не изостава с графика, който Лудогорец